Здравейте хора, ние сме The Galaxy Team, днес играем Skyblock в True Legend епизод 2. И сега ще половим малко риба, а след това какво ще правим? Ами ще завеждаме втори етаж. На кое? Втори етаж. На кое? На къщата. Окей. Ами че кажи, защото хората не знаят, казвай. Охо, иди и какво и ти? Риба. Моето корна, ама нищо не става. И сега, кошай. Аз как? Ай се пробвам да ловим кравата. Аре, какво се занимава с края? Идва я лови така. Искам да търся да го взема. О, мам! Оле, прескочих го! Ай, пейса я. Оле, ще видиш в моята клипчика как го прескочих. Окей. What the fuck? Нищо не хванах. Ясно. По някой път ти става, защото... Премахнах се. Сериозно ли ще го спира този сервер? Давай някъде към 20 септември. Ами то тогава ще не почна на училището и че... Ема пак ще играем. Като от началото ще играем, после като стане по средата вече към края ще споря, защото там става трудно. Абе, си някога ще имаме време да по един клип. Да, си за един клип. Аре, аз пак не става. Хванал съм най-скоро, нищо. Аз пак две риби. Аз хвана още някъде една-две риби или там кот хубаве и ще върна да почвам къщата. Добре. Аз ще фана, аз последни правя и ако не фана нищо с адвън и почвам да правя като и на къщата на втората. Аре, нищо ли няма дойде? Балонче! Да, го изям. И сега при мене дойде нещо, риба. Не, ото има глад. Ти топли се, как ще ядеш риба балон? Ами, як съм. Як съм. Поставим на... Ой, пиян. Какъв пиян, бе? Имам гадене, тук някакви работи. Аз ще да правя стаята да я лови. Аз съм на болни сърце сега. Тук е някакво гадене ти. Сашо. Кога го направя? Човек. Заради тази отрова чак ми лаги, бе. Да, бе, заради отровата. Така. Тей. Тук прозорци. Мисля, че всичко... Тей, сега, какво ще правим? Чак ще отида да взема някоя друга факла, защото стаята много тъмно и... Аз имам 34 минути. Служи там от другия край, защото тъмно. Тук ела служи, я гледай как все едно брат магуа, черен облак. Виждаш? Где си, бе? Вътре съм в стаята. Виждаш ли така си едно черен облак, човек? Вече го няма. На мен не беше светло, май. Както и да е. И сега ко? Колко? Да леглата, тук един чест да мисля да направим, да сложим. Окей. За украса просто. Тук нищо. Еднакви дървета тук не е ли? Тук няма нито и. Тъгнем да там. Не. Не.
Какво е на дърва ли? Не. Скрития, че... И те пък джунгови закосани. Ние вече ни посъдяваме. Да знам. Ай, ще щупя там двечки, чак пък дам ще сложа пласки там. Аз у мен имам 6 вълна, ми трябва ця 6. И чухте ли? Кое? Термометъра. Да. Той покрай нас мина, ти чухте ли? Чух. Еми, щом ти си го чу... Аз намерих едно легло. Къде е? Тука... Ами, идвай тук. Само ми трябва още 3 дърво. Една брезва врата ще служа. Але, трябва ми храна. Се види, че скитят че. Човек, като се сещам, то сто лечиш, бая събираш пак сега, гледай, 4 човека. Ама той са само в Скайблока. Значи в кипипито има още към 11. И все пак е сутрин, знаеш ли, че вечерта с тето, като играхме към 1 часа през нощта, имаше колко много хора. Бъгната врата. Аре, гледай, неща се затвори. Ти къде си? За скрита чест и правим нещата. Ти не да ракнята. Оля, пойдем за храна, пак не знам. Остави. Наполовин за чест. Какво? Наполовин какво? Наполовин за чесън. Ох, как залагна. Чакай. Я се пазя. Да. Тук ще има един чест. Крайна пакла да се половин. Не бе, чакай, не дей слага тук факла. Това е с лук с малко. Най-после. Значи. Аре, човек, намери ли дърво? Не. За кой ти? Да направим другото легло. Вълна имаш ли? Да, имам 6. Ой, тук лагва като... Дърво. Така, наистина, вече след надам, че иманците ни останахме без дърво. Що лагва те? Не знам. С колко FPS вървиш? С 10. Аз с 2. А пък в началото на клипчето поне вървях с 20-30. Аз сега вървя с 10. Дори ай малко да постоянно. Чай сега. Тук е някъде дърво, няма ли? Ам дай да се засадим някоя друга фиданка. Аз имам 12 джунгови. Аз ще взема една Имаш фиданка? Не. Как че няма дърво, брат? Ама те са за ачивментите на Ранчо. Как ще са, нали той си направи чест за ачивментите? Да, ами взема ги. Ама я дай ти те вълна. Чакай, за коти, аз ще направя леглото, не се безпокой. Абе, сериозно ми трябва храна, аз още малко ще почна да ям ротан флеш. Какво има? Ротан флешки? Какво? Не, омага. Какво? Нищо, много съм тъп. Какво направих? Направих такова. Ко беше? Ко беше? Не помня. Айде. Тако се дъбва плоча. Нати ги. Къде? Чай да изям тук сурови пилешки меса. Нати ги. Ще ям глинена плът за кони. Гнила плът, не глинена. Дай гнила, Аз преди виках глинена плът. Направи ли той легло? Не, чакай сега. Готово.
Аля люля ля, аля люля ля, аля ля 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 лулу. И другото любов мисля да е тъй тука. Не, виж как може да е. Я дай. Ей тука. Ей те да е. Ама не, виж, искам да виж това така. Ей те. Не. Виж, чакай, виж. Ко? Виж. И тук да има едно носно шкафче. Не, те нема кеф някак си. Добре. Тя защупя. Ами, добре. Чакай. Имам друга идея. Те тук да го оставим. Ще трябва да направим работна маса. Така. О, какво залагва е? На тебе залагва ли? Не, 20 FPS, 40 на път. И сега... Кой съде? Моята флешка бърка. Айде. Абе! И вече даката си избира едно легло, мене не ме бърка кое ще е. Изгони ме. Ало. Сашо. Хора, спряме интернета, ще прекъсна докато го включа. И така, хора, тук сме. И това беше от нас за този клип. Ще се видим в някой друг клип. Харесайте, абонирайте се и до нови срещи.